Пръжго! Колко да, мъничка топалчица, някакво. Нивото трябва да е там горе, където са дърветата. Здравейте, твичери! Сега ни предстои едно огромно приключение, а именно да търсим най-трофейните костури, които съществуват в България. Това са риби по килограм и половина, 2 килограма, ще ги търсим с тихо риби. Тези костури като шарани изобщо не са мит. Той успял да лови 2 или 3 от тях. Дават го минус 7. Надявам се прогнозата да не е вярна, защото минус 7 всяко мятане в окното ви замръзва и ще бъде много трудно да постигнем нашата цел. Към обяд вече и ние ще трябва да се размразим, така че отивам да взема малко месо за скарата. Как е? И ви подреждаме. Браво, приятел, я се запознавам. Миро съм аз. Хубаво съм аз, мърсен съм, извинявай. Ти кефтета ли подготвиш? Правим кефтенца, наденици. Супер, за скара, какво ще ми предложиш? За скара, от месата ли ще е? Еми, не знам, предложи ти. Ако искаш нещо по-бързо да стане, мога да направите бургери. Не тия телешки. Ама ще вземеш питки, примерно. Първо един сос, бургерите, ако искаш пръвно от месата, мога да вземеш, примерно, врат. Да. Врат е ли пръвно то кралски котлет, е много, много интересен. Какво представлява то кралски котлет? Е, това е кралски котлет, дето е... Това е с среброто. Аха. Бургерите май са ни най-бързи, а или? Това ти казвам, че за да не мръзнате много, да. Палиш го тази кутийката и там, защото аз не съм палил, действа ли тази кутия иначе? Да. Готово ли става? Да, бе, да, за 10 минути, ако има вятър и по-бързо. Ама пак, понеже ние ще сме за риба и да не губим много време, ни трябва нещо максимално бързо да стане като... Бургера горе-долу става за около 5-6 минутки. Mm-hmm. То е много бъдно, то е от Black Angus мисото. Аха. Точно как тия ги правят с каптобара, бумбургърс. Къде ще ходите на риба? Тука на Дякова. Малеко, че отпадна. Човек. Отпадна Гърцията. Отпадна ли Гърцията? Да. Иначе на Дяково човек са търкотни костури. Ага. Е, се мъчим тях да ги хванем. Те тия пичове, де ще ходим с тях, са хващали такива по 45 см. Не знам, един мой приятел преди 2 седмици. Друго вика човек по 700-800 грама костури човек. Да. Е, тия са хванали такива много над. По-сериозни? Много над, да. Килограми половина към 2. Еми, значи бургери ще си. Имаме доста интересни работи, ама ти нямаш време да ги правиш. Не, я покажи какво имаш, пък като имам време, защото пък ако ходим за Гърция за 3-4 дена... И сега имаме примерно стекове. Зряло месо. Телешко. Телешко, зряло месо, това е Нью Йорк. Имаме риба и бонове. А то откъде ви идва месото? Българско месо. Как български производител? Да. Това не съм про. Знаеш какво не черпиха в Пловдиско с пастърма от патец. Не бях ял изобщо. Каза, че ги изнасяли за Франция. И хубаво ли? Хубаво беше, да. То ние бяхме и много гладни, ама ми се стори екстра хубаво. Виж и конски кюфтета не съм про. Самото кюфте си е кюфте. Ядеш месо, не ядеш буклуци. Не, виж, слагаш го. Аз му сложих соло, червен пипер. Виж, се повинам в лъната на 100. Не, гладни че се да. Аре, момчета. Айде, чао. И конските и това. Трите бургери, конските. Не съм ги от това. Погадай. Мерси. Мацо, чичо ти тихо риби ще ти фана един костур 2 кила да се задавиш с тях.
там направо се изцепва. Виж, ако се не набор, ще идем се. Закадем се. Да. Преценен риск. Ама не бе. Чак сега се появи слънцето, хора, преди малко мръзнаха ръце, водачи и носове, гърла. Е там в оня зали фанах една мини бронхопневмония, но скъса. Се надявам, че вече ще е доста по-добре времето. Размръзна се малко, влакното вече не мръзне. И се надяваме вече да снима някаква активност и да може да хванем и някоя риба. Иначе вятъра е леден. 100% беше доста около нулата, щом замръзва всичко около брега, включително и влакното. И се налагаше да топиме върховете във водата, за да ги размразяваме. Силиконите, които използваме, са в порядъка на 6-7 см и нагоре. Търсиме само едри риби и въобще не се занимаваме с дребните. Или ще е. All in сме днес. Водата мъка. 5 градуса, брат. А, Латко, е това е метач. Е, това е метач. Е, вземи. Не, осе, горе, е, горе си пише. И тук е една идея по-топо, виждеш ли? Колко е? 5,2. 5 градуса на водата. Да, е, ти, е тия дупчицата. Виждеш ли я първата? Да. Може нещо да са видяли, тук риба нема. Е, нема. Помислиш, че то съм. Що па да не да ни преби да ни кълве. Е там, а според мен е. Дайте да не гледаме с дипъра ми да се довериме на чичковците корморани. Виж ли къде сте? Ага. Точно пред нас. Вас близо ли ви бяха ударите? Ами не, вътре. Е, тук гледай какъв прак има. Е, от тук точно. Да. Това ватко 3 метра прак. Аз е такъв имам, е, от това съм много доволен човек. Е такъв си го вкарвам в ебати течението. А какво е това? Някаква платичка. Чудно петко ще. Е, това е много яко. Е в такива форма, е в такива форми, много рядко има воблер. Ао, това ще е убиец. Това а, ще е тръпач. Това ми е любимия, такъв никъде не има. Е, това костуре, аз къде го снимах. Абе, е такова, можеш ли да ми направиш, ама по-големо? Не може, може. 7 см, а? А колко да тежи? Да, бе, лекичко. Да е нещо към, към съспендър. Е, тук се според мен. Да идат войната на патиците. Абе, ние шо не дойдохме още сутринта тука, на завет. Дръж го! Браво, бе, майсторе! Ей, ще вземем. Майко! Дигни годата. А, браво! Браво! А. И си ми взимаха от дъното. С мазилото? С мазилото, да. Е, колко каракуди? 5-6 каракуди, много хубави. От дъното. А това не съм ли ти го разправал? Сега ще намажа и аз да пробвам. Не съм ли ти го разправал това? Въпреки че съм много недоверчив към тия. Летото си метам пак така на същата схема. И си мажа и си метам от много активни риби. Кълват и го разкъсват на 5-6-та риба, го разкъсват тотално. И вада ново тяло и това го фъргам. Го фъргам е така отзад зад мене. Да. И фъргам го там на един бетон. И един от тия повкарите дойде и го взе. И си го качи на куката. И метна и на 5-та минута му взима риба. А, макво е костур. Да, и си го взима. И аз се преместих след това. И после като се върнах, то вика, какво беше това? Бе? Аз вика, мисля, че е живо рибе. А. И си лови на него. А той разкъсан от всекъде. Да. На паркет.
Знаеш какво? Ой си силикона, слушай. Его, его, ето така ще го напълна. Слой си силикона на вирбела и го цопни във водата. И ще ти бъде леко по-влажен. А? Това някакъв скъпоценен камък ли е? Ма на такова изглежда, бе, някакъв по-различен от останали. Айде, това ще го вземем да видим какво е. Оловата. Виждате хора докъде е било дъното. Нивото трябва да е там горе, където са дърветата. Ние сме, може би, 10-15 метра под тях. Виждате за какво става въпрос. Е, тук е долу като пустиня. Виждате нагоре. В отвеса, може би, е 10-15 метра. Много интересен камък намерихме. Ако някой знае какъв е този камък, моля да напише в коментарите. Трябва да питам брат ми Толчилов, минно-геоложкия. За уловата знаме някаква странна система с уловца, ама този камък ми е много интересен какъв е. Е, някаква пума. Триномик. Все по-интересни неща намираме на дъното на язовира. Намерихме този странно червен камък на дъното на язовира. Много интересно и този какъв е. Защото тук почвата е много характерна и е странно какви са тези камъни и дали са редки. Да. Дали е от лисица това? 100%. Мислиш ли? Да. Не ела само трева. Викаш, не имам ръвка. Да, верно, гледах, че е яла само шипки. Ай, от тук е минавала реката. Да. Пет часа въртене без удар, т.е. един удар. И продължаваме първо да хапнем малко и след това ще ги почнем. Сега се стоплиме, тихо сме го оставили там долу да дежури, ако случайно захода мине, пък и ни изненада. Я първо ще направим тия бургерки в тетки. Винско. Айде, на здраве. Айде, на здраве. За първия костур, къде го няма? Е, кое? Цял ден без удар и е сега тук тъкмо. Като направихме скарата и долу подгони. Пускаме тихо като агент. Убиеца на костури. Давай момче, с тебе сме. Къде си грабе? В плиткото? Е по края, в ляво. Да, да. Е там точно. Ай, видим какво ще стане. Редки, ама едри. Тие са миксираните с лука. Иначе това е бургерското. Много хубаво това е. Значи, да. Първата риба, къде ми клавна, извадих със страх, разбираш ли, да не ми се откачи, да не и да. Прехарах през цялото време. Обаче с втората си играх много време и... Си прави кепа. Направо ти казвам, че беше супер. А викаш на километрия милионерка? Да. Тихо, къв е плана, бе? Пълна атака е на този залив. Там... Пак ли, бе? Е, не, на той, който виждаме отсреща до кулата. И е, там е най-голямата дълбочина. Да, да, да. Печер. Тук проверяват и карат и са камери. Да, да, да. Ще мърдаме нагоре. Мърдаме. Айде, че вие ловите ли риба? Тук някой от не, аз не се занимавам с риба. Може да видите къде е била водата сутринта и колко се е дръпнала. До сега се е дръпнала с 10 см. Ето ванката, изважда риба, едра на пълъса, рибата не е малка според мене, ей е, мъничка метър, колко да е мъничка, топалчица някаква си, его е, не се вижда местото, не се вижда нищо. Его е, правят и снимки. Колко искаш ти направих снимки. И риба имаш, видях, че... Аз само първо усетих удара
И след това, това къде ти казах, че става, натегна рибата, натиснах и се откачи. Нема, чу ли го преди малко как изкърца, гледай със сила като го такъв. Бе, мое да е била някоя зъбла, що гледай тук е с такова. Тук има зъбе. На силикона. Откачи ли се, бе? Штука ли, бе? Сигурно, да. Ма бая го напъна, човек. Да. Аз спуснах една риба и съм почти сигурен, че беше штука и тихо тук, що изпусна също една добра риба и тя беше штука. Надра ли ти го? Моя го разкъс. Дем. Нищо, понеса тук рибите. Ако те изяде, изяде. Аз те видях, щеше я паднеш по гръб. Абе да не ти притръска дъното, бе. Видехте, бе, видехте, че се беше облегнал, тя те държеше. Ело, е. Лепо време и ти си мой грех. Да, бе. Не, те да кажа, 60 минути. Си е антик. Повечето хора не знаят какво е това. Е, ама вижу е, Made in Japan. Точно там, където аз и тихо си изпуснахме штуките. Колегата от Дупница Екстрим дойде. Уж трябваше да дойде при нас, обаче е слезал точно там, където бяхме ние. И с първото мята не е ковнала една штука. Когато за малко не му е прегризала, сега ще прати снимка да я видим. Значи със сигурност са били штуки. Правилно си смятахме и ние, щом ни бяха надупчени силиконите, не бяха костури. А сега двигателно го опираха тези танци разбойници и те не искат да им купат тук. И напроле сигурно ще купа един двигател да им подаря. Взем им един втора употреба, си бръмчат. Не. Да си го ползваш и ти.